Ягодник е опериран. Трудно е ще... Тренутно ще на интензивни неги бе да не би га спустили, че бил се в реду у понеделник на наваден неделник. Заенкрат се не е закомплицирал, тук да пач в солидно крива. Е пак пач зопърна пошкодба и мора остат на образование. Държи то да не би он пред Европскен бил неки на операция, цело неки естетичен? Не, он поведе като жаве спокъв, живе от часа само. А то ни повезано, речема? Ни речема.